Аз отдавна съм си го набелязал. Това Фенер. Его колегата, който е водач. Фенера! Това е Фенера. Отдавна съм си го набелязал аз от клиповете. И най-после дойде момента, в който го изкачих. Сериозно, бърче, сериозно. Особено ако е кал, май няма излизане. Излиза. Само да имаш хубава гума. Гледай, каква хубава гледка. Хубава гледка. Ето се вижда Ботев, виж. Върх Ботев? Да, ето виж амбарица. Там онлака. Да. Върх Ботев. Фенера. Ето, още един идва. Още един колега. Той е тук местен. Дано да съм го фанал в кадър. Браво! Я сега ще приместя мотора. Дали ще има желаящи още, колега? Мисля, че е от Музга. Не, от Яворец. Гаваре? От Гаваре, да, от Гаваре с Семака. Яворец? Яворец, ето го. Браво, въпреки че е контузен, успя да дойде да се скачи и той до тука.